Здравейте, аз съм Йосиф, а това, както знаете, е каналът Електростан. Поради големи интерес към първа част на видеото как се краде ток и всъщност как да се предпазим от кражбата на ток, сега пускам втора част, в която съм добавил още няколко начина за кражба на ток, като подробно съм обяснил принцип на работа, действие и съответно възможни последствия. Както знаете, видеото е само с образователна цел. В това видео съвсем не съм застъпил всички методи за кражба на ток, за да не стане видеото прекалено дълго. Но ще се радвам, ако в коментарите добавите методи, които съм пропуснал, а вие знаете или сте чули за тях. По този начин, ако се съберат достатъчно методи, ще направим и трето видео с същата тема, което ще е продиктувано изцяло от вашите желания. Приятели, имам нужда от вашата подкрепа. Знаете, че създавам съдържание, което е полезно и интересно, направено специално за вас. За съжаление, YouTube е спрял монетизацията на канала ми, защото някои от видеята ми не са по правилата, въпреки че са образователни и полезни. Ако искате да продължа да правя качествени видеа и да споделям с вас знанията си, въпреки някои забрани, може да ме подкрепите финансово чрез системата PayPal. Линк може да намерите в началото на описанието на видеото. Всяка подкрепа, дори и най-малката, означава много за мен и за развитието на канала. Благодаря ви, че сте част от общността на Електростар. Абонирайте се, споделяйте видеята и нека продължим заедно напред. А сега се насладете на втора част на видеото как се краде ток. Правя това видео с образователна цел и въобще не ви съветвам да пристъпвате към всякакъв такъв вид интервенции, наречени кражба на ток. Както и обясних, не стига, че е незаконно, но и твърде опасно. Така че в никакъв случай не пристъпвайте към такива действия. Целта е да разберете схематично как се осъществява кражбата на ток, за да може по-ефективно да се защитите от нея. Друг метод за кражба на електричество, това е методът с фалшиви пломби и манипулирани доклади. Тази точка разглежда още един популярен метод за измама при отчитане на електроенергията – използването на фалшиви пломби и фалшифициране на отчетни данни. Ще обясня как се осъществява, какви са последствията и как тези действия се разкриват. Първо, какво представляват фалшивите пломби и манипулираните доклади и как се използва за прикриване на незаконни действия, свързани с манипулиране на електромера. Те целят да заблудят проверяващите органи, че електромера ни работи коректно. Как се осъществява подмяната на оригиналните пломби с фалшиви? Как се прави? Оригиналните пломби, поставени от енергийното дружество, се премахват с финни инструменти. На тяхно място се монтират фалшиви пломби, които наподобяват оригиналните. Често се използват копия на пломби, поръчани нелегално или направени с 3D принтери. Целта е да се осигури достъп до вътрешността на електромера за манипулация и след това да се прикрие намесата. Фалшифицираните отчети как се правят? Потребителят или корумпиран служител променя стойностите в отчетите, предоставени на енергийното дружество. Това се случва при ръчно въвеждане, когато служителят въвежда занижени показания. Методи за поправяне на хартиени доклади, софтуерни манипулации, базата данни при електронно четене. Друг метод това е замразяване на пломбите. Как се прави? Пломбите се охлаждат с течен азот или друг метод, за да станат крехки и да могат да се счупят незабележимо. След манипулацията се поставят обратно или се заменят с фалшиви. Защо е опасна подмяната на пломби? Обикновено се прави, за да се прикрие незаконно заобикаляне на електромера или дори манипулация, които застрашават безопасността на мрежата. Подправянето на пломби или фалшифицирането на данни е престъпление, което се наказва с глоби и възстановяване на щетите. Дори съдебно преследване и въвличане на служители за манипулиране на доклади води до системна корупция и нарушаване доверието в енергийните институции. Как се разкриват тези методи? Визуален преглед на пломбите. Проверяващите инспектори сравняват пломбите с техните оригинални модели. Фалшивите често имат малки несъответствия в серийния номер, в логото на компанията, вида на използваните материали. Също така има скрити знаци на оригиналните пломби. Някои пломби имат УВ знаци или други защитни елементи, които не могат да бъдат копирани от енергийното дружество.
Енергийното дружество анализира сметките и проверява за аномалии, като рязко спадане в потреблението или несъответствие на отчетеното и реалното натоварване. И както вече знаем, модерните електромери автоматично сигнализират за опити за отваряне или прекъсване на помпи. Законовите последствия, както знаем, са високи санкции, които могат да достигнат хиляди левове, съдебно дело при доказано фалшифициране, енергийното дружество може да изчисли средно потребление за минал период и да наложи плащане с задна дата. Как да разпознаем и предотвратим тези действия? Всяко домакинство може да проверява състоянието на помпите си и да сигнализира при съмнение за манипулация. Ако забележите инспектори, които не записват коректно данните или ви предлагат услуги за занижаване на сметките, незабавно уведомете енергийното дружество. Следващия метод за кражба на ток, който ще ви покажа, това са нелегалните устройства за кражба на ток. Тази точка разглежда използването на незаконни устройства, които се прилагат с цел манипулиране или заобикаляне на електромерите. Ще ви обясня какви видове устройства се използват, как функционират и какви са рисковете и как се разкриват. Първо, какво представляват нелегалните устройства? Нелегалните устройства за кражба на ток са специално създадени апарати, които променят работата на електромера или измервателната система. Те се използват за намаляване на отчетеното потребление частично или напълно, за обикаляне на измервателния механизъм. Времени манипулации, които не оставят очевидни следи. Видове нелегални устройства. Както разбрахме, магнитите. Как функционират? Поставят се върху механични електромери с въртящ се диск с цел да забавят или напълно да спрат въртенето на диска. Слагат се към външната страна на електромера, без да е необходим достъп до вътрешността. Ограничения. Магнитите са неефективни при съвременните електронни електромери. Рискове. Постоянната употреба може да доведе до повреда на електромера, което ще привлече внимание при проверка. Дистанционни устройства за спиране на електромера. Как функционират? В електромера се монтира специално реле, което се контролира дистанционно чрез радиосигнал. Устройството временно спира отчитането, когато потребителят активира командата. Приложение. Позволява временно заобикаляне на отчитането за конкретни периоди от време, като по този начин крадецът опитва да избегне подозрение. Рискове. Дистанционните сигнали могат да бъдат засечени от специализирано оборудване при проверка. Друг начин, това са манипулирани токови трансформатори. Как функционират? При електромери, които използват токови трансформатори за измерване на потреблението, се монтират допълнителни трансформатори или се променят параметрите на съществуващите. Това намалява отчетената стойност на консумирания ток. Рискове. Лесно откриваемо при техническа проверка, тъй като параметрите на трансформаторите се записват и се сравняват с оригиналните. Друг вариант, това са блокиращи устройства. Как функционират? В електромера се инсталират механични или електронни блокировки, които спират отчитането, докато устройството е активно. Приложение. Обикновено тези устройства се активират ръчно или автоматично при включване на определени уреди. Рискове. Повече от съвременните електромери могат да регистрират необичайни прекъсвания в отчитането на тока. Друг вариант, това са софтуерните манипулации. Как функционират? При електронните електромери се използва специализиран софтуер, който променя настройките или изтрива определени периоди на отчетено потребление. Как се прави? Изисква се достъп до вътрешната памет на електромера. Често се използват нелегално придобити програми и инструменти. Рискове. Софтуерните манипулации оставят електронни следи, които лесно се разкриват при проверка на логовете. Защо са опасни тези устройства? Нелегалните устройства често не са проектирани по стандарти за безопасност. Те могат да предизвикат токови удари, прегрявания или къси съединения. Нерегламентираното потребление увеличава натоварването върху мрежата, което може да доведе до прекъсване на тока, повреди на електрооборудването. Използването на такива устройства е незаконно и подлежи на строги санкции. Как се разкриват нелегалните устройства? Екипи от енергийното дружество извършват визуален оглед на електромерите, проверка за наличие на магнити и следи от допълнителни връзки. Новите електромери, както вече 100 пъти казахме, регистрират и най-малките внезапни спирания в отчитането, неправилна честота на потреблението.
Също така се използват и технически устройства за откриване на такива допълнителни устройства. Използват се детектори за магнитни полета и радиосигнали, които откриват нелегални устройства. Също така, ненормално ниско или непостоянно потребление сигнализира за възможна манипулация. Както знаем, последствията са високи санкции за използване на нелегални устройства, достигащи хиляди левове. Употребата на такива устройства е криминално деяние. Нарушителят може да бъде задължен да плати средно потребление за голям период от време. Как да се предпазим? Уверете се, че устройството е непокътнато и пломбите са оригинални. Ако забележите необичайни устройства или действия, информирайте енергийното дружество. И така, в заключение може да кажем, че кражбата на ток е не само незаконно, но и крие огромни рискове от пожари и аварии до съдебно преследване и високи глоби. Правя това видео с образователна цел и въобще не ви съветвам да пристъпвате към всякакъв такъв вид интервенции, наречени кражба на ток. Както и обясних, не стига, че е незаконно, но и твърде опасно. Така че в никакъв случай не пристъпвайте към такива действия. Целта е да разберете схематично как се осъществява кражбата на ток, за да може по-ефективно да се защитите от нея. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за ElectroStar, да споделите тази информация с вашите приятели. Заедно може да направим мрежата по-безопасна и ефективна.